В изложбата «Стари балкански фотографии» са включени най-ранни образци на фотографията – от втората половина на 19 век до 30-те години на 20 век. Изложбата представя фотографското богатство в архивите на двете страни. При откриването и доцент Груев, председател на Държавна агенция архиви, изтъква, че изложбата е също така и едно послание към двете общества, което ще допренесе за преодоляването на различията помежду им по пътя към едно общо бъдеще. Наблюдавайки всекидневието, запечатано в тези снимки, ще видим колко общи черти носим. В изложбата са включени най-ранни образци на фотографията от първата половина на 19 век до 30-те години на 20 век. И тук искам да отбележа, че най-ранната снимка е на жени в стара викинска носия от 1852 година. В изложбата са представени снимки от Битолския архив на братята Манаки и на емблематични български фотографски къщи, братя Карастоянови, Фотосавови от град Чепеларе и други. Фотографиите разкриват едно огледално общество, което бавно напуска пространството на Ориента и на традицията и с бавни стъпки се отправя към модернизацията. Изложбата обхваща темите – архитектура, стари занаяти, селско стопанство, бит и ежедневие, народни носии и модерни за времето си костюми, сватби, обществени събития и образование. Държавна агенция архиви на Република България участва с 108 фотографии, съхранявани в Централния държавен архив и в архивите Велико Търново, Пловдив, Варна, Габрово, Ямбол, Сливен, Смолян, Добрич, Хасково, Видин, Търговище, Русе, Кърджали, Благоевград, Враца, Перник, Разград, Бургас и Плевен. Това са таблата, които са висящи и са с бежевият цвят. Това е българската част от изложбата. Държавният архив на Република Северна Македония представи историята на всекидневния вид също за 108 фотографии от архивните фондове на Централното управление и отделите в Битоля, Велес, Скопие и Прилеп. В допълнение към гостуващата изложба, Държавен архив Видин е представил и снимки от богатия архив на известния видински фотограф Петър Браснарев. Петър Браснарев е сред най-известните видински студийни фотографи от първата половина на 20 век. Близо 50 години той работи в областта на фотографското изкуство. Трудът му оставя значими свидетелства за обществения живот и семейните истории на хората от видинския край. Така ги намираме в нашите архивни фондове, в семейни, лични, училищни архиви. При всяка от снимките сме поставили информация за масива, към който принадлежи. Ще видите имената на дарителите. Това са Найчо Цанов, Бърни Бончев, доктор Румен Манов, Мария Новакова, Коста Петров, Христо Лишко, Васил Атанасов, господин Ценослав Цанов и много други. С настоящата изложба по своеобразен начин бе отбелязан и рождения ден на Видинския архив, който е създаден на 10 май 1960 година. По този повод Светлана Кръстева се обърна към видинските граждани. Днес твърде много се снима, но май твърде малко оставяме за поколенията след нас. Надявам се да преосмислим това, да съхраним живота ни такъв какъвто е, да съхраним и паметта за нашите близки и да ги споделим с следващите поколения.